Наскоро приятели ме питаха какво е общото между певицата Бионсе и актьора Брад Пит. Между Майк Тайсън, Мадонна, Хоакин Феникс, Серена Уилямс, Натали Портман, Теми Мур, Алек Болдуин, Гуинет Полтроу, Жизел Бюнхен, Боб Марли, Сър Пол Маккартни, Меган Маркъл и куп още световни знаменитости. Оказа се начинът им на хранене, защото те са избрали да бъдат вегани. Да, в последно време веганството става все по-популярно и докато за едни то е просто мода, други хора се обръщат към този начин на живот, защото искат да се грижат максимално добре за своето здраве. Редица проучвания показват, че веган диетата може да намали риска от рак, както и да ограничи вероятността човек да стане жертва на сериозни заболявания. Установено е също така, че веганите се радват на по-дълъг и здрав живот. Ето защо не е изненада, че хиляди хора решават да преразгледат начина си на хранене и да заложат изцяло на растителни продукти. В това число спадат, разбира се, и тези световни знаменитости, които споменах преди малко. Добро утро в Пътеки! Днес ще се опитаме да разберем какво е да си веган и какви ползи или негативи носи това за нашето здраве. Поканили сме за разговор Светла Русева, която за своите приятели е с името Супер Светла. Ще разберем малко по-късно защо. А Албена Атанасова в своята рубрика «Йога, познание и начин на живот» ще ни срещне с еколога и веган Веселин Станков. Закуската на петия ще бъде изцяло веганска, ще имаме специално включване на доктор Людмила Емилова, а пътуването ще е до най-интересните места по света, където предимство имат хората, които живеят изцяло природосъобразно. И понеже известният сценарист Джон Гюнтер твърди, че щастието зависи от спокойната закуска, нека да видим Петя Штифлер дали е съгласна с това и продължаваме. Добро утро и от мен! Днес, както разбирам, ще се говори за веганите и за храненето с растителна храна. Без животински продукти и без млечни продукти. Това никак не е трудно. Ще ви покажа приготвянето на веган боровинкова торта. Веган боровинкова торта. Блатът се приготвя като блендираме бадемите, формите, сусама, солта и ако сместа е много суха, кокосово олио. Във форма с диаметър 24 см, покрита с хартия за печене, се изсипва сместа и се притиска равномерно. Кремът се приготвя като блендираме кашуто, замразените боровинки, медът, лимоновият сок, настърганата кора от лимон, кокосовото олио и ванилията. Сместа се разпределя върху блата. Тортата се слага в хладилна камера за 3 часа, след което се отстранява хартията за печене и се поставя в подходяща чиния. Преди консумация престоява около 3 часа в хладилник. Украсява се на вкус и се сервира. Да ви е сладко! Светла Русева е магистър по финанси и управлява голям холдинг с 19 дъщерни компании. Вече 24 години е вегетарианка, а от 4 години преминава на хранене изцяло лишено от животински продукти. Съпругът ти също е веган и съвместно с него създават една от най-посещаваните страници във Facebook за лесна, вкусна и бърза вегетарианска кухня, за да подпомогнат хората, които са решили да се хранят здравословно. Основно верою в семейството на Светла е устойчивият здравословен начин на живот. Тяхна мисия е популяризирането на здравословното растително хранене като път към физическото здраве, към етично и духовно израстване на личността и обществата и най-вече като път
към възстановяване на екологичното равновесие на планетата. Приятелите наричат Светла Русева супер светла, заради силата на духа, волята и куража. Ден преди Световния ден на жената, днес ви запознаваме с нея. Приятно ми е да посрещна в студиото ни супер светла. Добре дошла, Светла Русева. Добре, заварили. Откъде, първо те питам, дойде този прякор супер светла? Този прякор ми го измисли доктор Милова. Като в началото, когато се запознахме с нея преди 4 години, бях просто светла. С течение на времето еволюирах в супер светла, според нейните представи. Предполагам, че това се случи, защото при доктор Милова идват много хора с добри намерения, но малко от хората стигат до целите, които са си поставили. А пък аз се оказах от тези хора, които като си поставят цели, вървят към тях и така тя доби впечатлен, че това е някакво супер качество. Всъщност, нищо особено. Не, много ти отива. А от кога си изцяло на веганска храна и можеш ли да поясниш на нашите зрители каква е разликата между вегетарианската и веганската храна? Разликата между веганството и вегетарианството е в два плана. Единият е, че веганите не консумират никаква животинска храна и не ползват никакви продукти, които са добити чрез експлоатация на други живи същества. А вегетарианството позволява хранене с храна, стига тя да не е животинска храна, стига тя да не е месо. Има и един друг вид хранене, на който аз съм фен и последовател. Това е веганското хранене с изцяло растителна храна, която е цялостна храна, т.е. с неекстрахирана растителна храна. Неекстрахирана, какво имаш предвид? Това означава, че не се ползва екстрахирани брашна, бяло брашно, екстрахирани захари. Тоест преработани. Точно така, и не се ползват екстрахирани мазнини, като олия, зехтини и всякакви видове масла. Тоест суровоядство ли е това? Не, това не е суровоядство, това е нормално хранене с всякаква цялостна растителна храна, като се предпочита мазнините, захарите и въобще хранителните вещества да се консумират там, където съществуват естествено в природата. Например, предпочитаме да се храним с маслини, а не с зехтин. Предпочитаме да ядем зърната, а не екстрахиране на бяло брашно. И това е. Твоята история е много интересна. Ще ни разкажеш ли накратко за инцидента с твоя крак? Да, всъщност всичко се случи закономерно. След първото ми посещение в центъра на доктор Милова реших да премина на изцяло растителна храна, цялостна растителна храна. И за много кратко време здравословното ми състояние много драстично се подобри. Получих прилив на енергия и започнах да правя неща, които никога в живота си не съм правила. Да тичам, да плувам с километри и така. Докато един ден през 2019 година, след като бях тичала 10 км, бях плувала 2 км, реших да прескоча една рекичка, около метър и половина, мислейки, че силата е в мен. Аз я прескочих рекичката, но с такъв еленски скок и с такава енергия, че когато кракът ми попадна от другата страна на рекичката върху мокър камък, глезена тръгна в едната посока, костите в другата и се щупиха преди да падна на земята. Щупиха се така, че и двете кости се показаха през глезена ми. Беше много драматично, да. Защото аз вече бях от другата страна на рекичката. И пътя на обратно през рекичката и дерето беше стръмен и страшен. Прекарах 3 часа в тази септична среда. Ти сама ли беше? Аз бях с още един човек, с когото се опитвахме да тренираме, който ми предложи да ми подаде ръка, но аз, чувствайки, че силата е в мен, отказах категорично помощ. И така, щупих крака си. Интересното е, че след като прекарах 3 часа в поточето и след това още 3 часа, докато стигна до спешния кабинет на бърза помощ, никой не очакваше, че кракът ми ще се възстанови, ще зарасне без инфекция. Нали разбирате, с двете кости вънка и кървящата рана в продължение на 6 часа без абсолютно никакво третиране. И така, твоето обяснение какво е? В този момент аз бях на плодолечение и това беше 11-тият ден от плодолечението. Който го е практикувал, значи тогава имаме най-голям прилив на жизнена енергия. Когато на другия ден направих операция на крака ми, всички смятаха, че най-вероятно ще се получи такава инфекция, но нищо подобно не стана. Кракът ми зарасна без абсолютно никакви осложнения. Раната зарасна, по-късно и кракът ми зарасна. За учудване на лекарите, на 39-я ден
двете кости бяха изцяло консолидирани. Искам да кажа, че общия период на плодолечение беше 40 дни и след това направих 20 дни захранване, за което време кръка ми се възстанови изцяло, без никаква животинска храна. Направо е немислимо това, което ни разказваш, противно на възприетото, че веганите са немощни и редуват основно само марула и някакви зеленчуци. Всъщност в веганската храна има сигурно много възможности за хранене. Кои са твоите любими опции? Удоволствието от храната е много обширно, когато човек се храни с цялостна растителна храна. Всъщност, докато употребяваме животинска храна, понеже еволюционно не сме привикнали да харесваме тази храна, ние слагаме в нея твърде много вкусители, подобрители, отцветители, слагаме минерални соли, слагаме растителни подправки, така че тази храна да ни бъде вкусна. Това престимулира сетивата ни. Когато се откажем от тези храни, след известно време този оглушителен ефект върху собствените ни рецептори отшумява и започваме да изпитваме удоволствие от храната такава, каквато има в природата. Човек разбира, че няма само четирите основни вкуса – солено, сладко, горчиво и кисело. Установява, че има цяла палитра, цяла неизмерима дъга от вкусове и удоволствия, които може да получава от храната. А откъде си добавяте протеини? Това е любимия въпрос на всички вегани. Да. Ако погледнем в еволюцията назад, най-големите животни, които са съществували на нашата планета, динозаврите, най-големите от динозаврите са били растителноядни. И към момента най-силните животни на планетата, хипопотама, маймуните, биволът, нали, слонът, слонът също са изцяло на растителна храна. Очевидно в растителната храна се съдържа достатъчно протеини, които да ни помагат да изграждаме мускулите и всички други части от телата ни. Ние сме цялостни организми, които са изградени от цялостни клетки и имаме нужда от цялостна растителна храна, така че да задоволим всичките си нужди. А вярно ли е, че този режим на хранене помага в борбата с много тежки болести? Да. Аз вярвам абсолютно в това. Върху себе си видях ефекта в много краткосрочен план. Още в рамките на първото ми 40-дневно гладуване се избавих от твърде много болести и страдания. Включително от мигрена, включително болки във всички стави, хроничен гърлобол, възпаление на мускулите и сухожилията, хронично безсъние, инсулинова резистентност, хиперинсулинизъм и съответно наднорменото тегло, което е един хубав бонус към преминаването на такъв тип хранене. Светла, не те ли питат понякога, не ти ли липсва маслото, не ти ли липсва мляко, сирене, не е ли много скъпо да си веган, гладна ли си постоянно? Не съм гладна никога. Всъщност, откакто престанах да се храня с екстрахирани храни, организмът ми започна да разбира кое е добро за него. И този вълчи глад, който изпитвах тогава, когато страдах от хиперинсулинизъм и инсулинова резистентност, изчезна. Всъщност, вече никога нямам такъв вълчи апетит за никоя храна. Но изпитвам много по-голямо удоволствие от храните, които консумирам нормално. По отношение на това, дали е скъпо да си веган, мисля, че в българската кулинарна традиция има твърде много доказателства за това колко достъпно и евтино е веганството. Всички сме яли боб по-манастирски, лещ, баница с зеле, кисело зеле с ориз. Всички сме свикнали от детството си с тези храни. Можем да се храним с тях. Това е напълно достъпно, даже доста евтино. А консумираш ли тези нови видове, различни сирена, вегански, кисели млека? Какво мислиш за тях? Да. Заместителите са за хора, които страдат поради това, че са се отказали да консумират определен вид храна, по етични съображения. Когато човек пристъпва към веганството, освен нежеланието му да се храни с месо, стои един друг по-виш етап от развитието на вкусовете му към храненето и това е да не се храниш с храна, която причинява страдания на другите. Само че
Когато човек започне да се храни по този начин и вкусовете му са привикнали към предишния му начин на хранене, той изпитва определени липси и категорично е по-добре да ги задоволява с достъпната храна и заместителите, които съществуват, до момента, в който оглушителният звън в рецепторите му поотмина и той е в състояние отново да се радва на естествената природна храна. При спортистите, например, нивото на набавяните белтъчини трябва да е по-високо. Те поддържат и изграждат мускулните тъкани, кожата, кръвта, подобряват мозъчното функциониране. На тях какво ще кажеш? Ами аз не съм нито лекар, нито нутриционист и съм сигурна, че спортистите, които се занимават с висок спорт, имат кой да ги съветва. На хората, които се занимават активно с спорт, мога да кажа единствено, че най-силните животни на планетата са вегани. Така де, хранят се с цялостна растителна храна. И освен това има един страхотен филм The Game Changers, не знам дали сте го гледали. Мисля, че да. В който е разказана история на много известни спортисти, които са се отказали да консумират животинска храна и постигат забележителни резултати в спорта. А омега-3, витамин B12, омега-6, откъде се добавят те при веганската храна? Растителната. Истината е, че човек може да изпитва липса на омега-3 и B12, дори когато се храни с животинска храна. Всъщност, човек може да бъде недохранен с всеки един режим на хранене. Хубаво е преди човек да си добавя съответните добавки, да направи изследвания и да прецени дали наистина има нужда от тях. Аз не консумирам от 24 години месо и от 4 години не консумирам никаква животинска храна. Но нямам недостиг на витамин B12 и когато при медицински изследвания сме установявали, че стигам близо до долната граница, това се е случило веднъж, съм взимала добавка. А на любителите на кюфтенца, какво ще кажеш? Най-вероятно вече сме ги достатъчно ядосали тази сутрин с този разговор. Любителите на кюфтенца могат да бъдат спокойни. Кюфтенцата, с които са свикнали, нямат вкус на кюфтенца, нито имат вкус на месо. Кюфтенцата имат вкус на лук, магданоз, кимьон и чубрица. Така е. Ако желаят да направят здравословна алтернатива, могат да направят интернет изобилства с безкрайно количество рецепти, могат да направят всякакъв вид растително кюфте и към него да добавят любимите си подправки. Така храната им ще мирише и ще има същия вкус, както когато са направени от месо. Много хубаво го обясни. След дълга практика на веганството, променя ли се възприятията ни към живота изобщо? Променя се. Ние сме свързани с храната, която ядем. Много хора имат емоционална свързаност с храната, с която се хранят, защото тя доставя моментално усещане за щастие и удовлетворение. Затова и хората толкова трудно излизат от зоната си на хранителен комфорт и се отказват от храната, която са яли. Предполагам, че най-важното нещо, което трябва да разберат хората е, че рецепторите се възпитават и когато достатъчно дълго време оставят рецепторите си да почиват от преовкусената храна, те ще започнат да изпитват същото удоволствие и от другата, която не е чак толкова вкусена. Както си говорихме одеве, това е като да стоиш в близост до планинско поточе, а до главата ти да свири цигански оркестър. Докато цигански оркестър свири, ти няма шанс да чуеш как ромоли поточето. Когато обаче оркестърът спре, след оглушителната тишина, ще дойде момента, в който ти ще усетиш и ще се насладиш на ромона на поточето. Е, същото е и с веганската храна. Как поетично го разказа. Прекъсваме за малко нашия вегански разговор, за да видим какво още ще ни каже доктор Людмила Емилова по темата. За моя радост все повече хора идват тук, в нашия център, за да се научат как да се хранят правилно, да се справят с многото стресови ситуации, които предлага живота, настоящия живот, още повече, когато се появи този коронавирус. И аз мисля, че когато нашите пациенти са обградени от хора, които ги обичат и които им дават шанс да се хранят здравословно и да се грижат за здравето си, тогава резултатите са страхотни. В последните години в цивилизованите страни вече не
не се гледа на хората, които се хранят само с растителни храни, по този лош начин, по който се гледаш на тях преди години. Затова, защото изключително много научни изследвания, проведени от честни учени върху милиони хора в цял свят, доказаха, че тези, които се хранят правилно, обаче с цялостни растителни храни, с разнообразни растителни храни, те имат изключително добри резултати, както по отношение на здравето, така и по отношение на теглото си, така и по отношение на умствените си възможности. И виждаме как хора, които са били всеядни, идвайки в центъра, хранили с много животински храни, в началото са доста агресивни, конфликтни. Тези хора, след като направят при нас програма 20 дни плодове, чай, мед и 10 захранване или някаква подобна програма, примерно хранят се природосъобразно в нашия ресторант, тези хора стават по-добри, по-кротки, по-толерантни, отстъпват винаги на другите пациенти, ако някъде трябва да се чака на някаква опашка пред кабинет или за някое изследване. Те се променят не само физически, те се променят емоционално, те се променят духовно. Млякото и млечните продукти, освен че вкарват много наситени мазнини, има шанс да запушат артериите ни и съответно да се получат осложнения, като инфаркти, инсулти, ампутация на крайници, ослепяване и така нататък. Примерно най-много рак на простатата при мъжете имат тези мъже, които консумират най-много сирене. Ракът на гърдата и на дебелото черво се провокира от консумация на различни животински храни, всякакви животински храни, мляко, сирене, кашкавал, извара, яйца, риба, месо. Колкото повече мляко и млечни продукти се консумират и месо, разбира се, толкова по-тежка остеопороза имат тези хора. И затова при жените, които са в критическа възраст, които имат склонност към намаляване на костното вещество, на калция в костите, ние винаги препоръчваме да се спрат всякакви мляко и млечни продукти или да се използват много в минимални количества. И така тази жена, която е вече навлиза в критическа възраст, няма риск да получи тежка остеопороза. Първо правило до обяд, сутринта като се събудим до обяд, да не консумираме нищо друго, освен чай или вода сутринта и към 10 часа някакви плодове или сок фреш или смути с зелени листа някакви вътре и някакъв плод. На обяд и вечерта трябва да консумираме голяма салата от сурови зеленчуци, най-добре сезонни, когато е възможност. В тази салата никога не трябва да слагаме сол, да имаме в салатата лимон, зехтин, няколко капки или там каквито вкусни неща човек предпочита, но да няма сол. И на обяд и вечерта. И обяда и вечерта да се състоят от главно през по-голямата част от седмицата, примерно 6 дни в седмицата, да бъдем на постни храни, като за предпочитане белтъчните, храните, в които преобладават белтъчните, като бобовите растения, гъбите, да бъдат на обяд. А вечерта към салатата от сурови зеленчуци, голямата, която ще капнем, трябва да имаме храна, която е с повече въглехидрати. Това са пълнозърнестите храни, картофите, за предпочитане за тези, които имат повече килограми и имат диабет, картофите да бъдат от червените американски картофи, които вътре са червени, не обвивката само. Те намаляват кръвната захар, въпреки че имат леко сладък вкус, намаляват кръвната захар и намаляват излишните мазнини, които сме натрупали в тялото си. Така че те са за предпочитане. Един път в седмицата, ако не искаме да се откажем от животинските храни, един път в седмицата можем да хапнем някаква животинска храна. Но аз мисля, че когато се касае за нашето здраве, за здравето, особено на нашите деца, трябва да бъдем старателни, внимателни. Ако не можем да намерим добра животинска храна, няма да едем животинска храна. Ако намерим съответстваща на изискванията на животинска храна, тогава рядко един път в седмицата консумираме такава храна, винаги с огромна салата от сурови зеленчуци. Ами от това, което ще си купим от магазина, най-вредно се оказва пилешкото месо. Много силно наситено с ненужни, вредни за тялото на човека вещества. След това, ако са направени от месо, са кренвиршите. Поне така пише в изследванията, които се правят за дълголетие на мозъка. А на трето място е телешкото месо и след това чак едва свинското месо. Но все пак е важно къде са гледани тези животни, как са отглеждани, с каква храна са хранени.
Затова аз за България, ако трябва да се вземе телешко месо, е най-добре в Родопите някъде, където хората, кравите пасат трева свободно, не им се дават никакви хормони и никакви антибиотици на тези крави. Там телетата сучат от майките си и такова телесо палче има месо, което няма да ни навреди, ако консумираме един път в седмицата. Какво според теб в храната на другите хора не е наред и защо? Другите. Тоест, ние сме едните, а другите хора са другите от другата страна. Да не, кажем тези всички... хора, които не се хранят като теб. Всички хора сме заедно, на една лодка сме и ние сме в една система. Ние сме от един и същи вид и за всички нас е добре да ядем храна, към която еволюционно сме привикнали. Човешкият организъм еволюционно е привикнал към хранене с цялостна растителна храна и на такава храна благоденстваме. Препоръчвам на хората да опитат този начин на хранене за достатъчно дълъг период, за да могат да изпитат ползите от храненето с такава храна. И след това отново ще си говорим. Веганството всъщност се разпростира много отвъд чинията. То определя и начина на живот. Говорим за категоричното отказване да се носят и кожени изделия или да се използват определени видове козметика. Така ли е и при теб? С течение на времето човек получава някакво вътрешно просветление и разбира, че колкото и прекрасно да изглеждат кожените обувки, те не могат да бъдат приоритет за живота на един човек. Нито кожените чанти, нито козметиката, която е пробвана върху животни. В крайна сметка, ако човек живее без да наврежда на другите същества, удовлетворението от това е доста голямо. Аз лично за себе си, на мен не ми се е налагало да взимам това решение съзнателно. То просто се случи и на мен това не ми липса. А какво се случва, когато в семейството не всички сте вегани? Моят мъж не беше веган. Ага. Моят мъж беше и рибар, и ловец. С течение на времето същия този скептичен човек, който беше противник на изменение на хранителния си режим под каквато и да е форма, пък и вие знаете, че мъжете никога не слушат жените си, но виждайки страхотните, феноменални резултати, след като аз смених изцяло режима си на хранене, когато особено видя как в рамките на 40 дни кръкът ми буквално регенерира и след като се убеди, че аз мога да правя неща, които никога в живота си, нито на младини, нито на 16, нито на 20, нито на 25 години не съм можела да правя, той сам взе решението да промени начина си на хранене и на живота. Страхотно! Значи, твой пример е бил много явно добър. Личният пример е заразителен. Може би трябва да сме една идея по-толерантни към хората, които се хранят всякак. Рано или късно добрия пример е заразителен. Всеки иска да изглежда по-здрав, по-красив, по-млад, да бъде една по-добра версия на себе си. И когато има пред себе си положителния пример, то е само на крачка от крачката. А може ли за кратко да станеш веган, например за няколко месеца или година и после пак да се върнеш или няма да ти се иска? В християнската традиция изобщо българина, народопсихологически, е свикнал да бъде периодично да веганства. В българския православен календар има над 230 дни пости, когато не се консумира почти никаква животинска храна, с редки изключения в сряда и петък, а в края на постите и изобщо. Тоест, за българина идеята за това да не се храни с животинска храна не е чужда. А за това дали можеш да бъдеш за кратко, за повече или за винаги веган, зависи от това каква е голямата цел, която стои зад това нещо. Винаги е хубаво хората да имат една по-голяма цел, която да осмисля промяната. На хората, които искат да направят драстична промяна в света, обикновено казвам така. Един велик човек, Махатма Ганди, е казал следното. Бъди промяната, която искаш да видиш в света. Когато започнеш от себе си, всички неща малко по малко се променят. Можеш ли да изброиш 7 причини, заради които си заслужава човек да опита да живее с растителни храни? Аз за първата се сещам да изглеждаме по-красиви. Ти си по-нататък. За нас, жените, първата и сигурно най-важна причина действително е да изглеждаме по-добре. Обаче има и други причини, като това да може да правим нещата, които обичаме,
дори когато сме в една по-напреднала възраст, да, да бъдем здрави, да бъдат костите ни здрави, телата ни да са способни да ни оставят активни до по-голяма възраст. Също така, много добра причина да бъдем вегани, да спестим страданието на беззащитните животинки, които не са по-ниши от нас, просто са различни. И не на последно място, най-много парникови емисии в атмосферата се излъчват при производството на животинска храна. Тоест, ако искаме... Ти изброи толкова много причини, че направо аз от вегетарианка трябва да ставам веган. Ами, аз нямах намерение да стана от вегетарианка веган. Когато отидох при доктор Емилова и слушах нейните лекции и лекциите на Веско Станков, вътре в мен едно мъничко човече крещеше: аз не мога да живея без сиренце. Да. Когато обаче човек разбере, осъзнае, че разликата е твърде голяма и промяната е твърде прекрасна, за да бъде пренебрегната, той сам интуитивно намира правилния път. Така че, ако ти е дошъл момента, ти ще го почувстваш и ще направиш стъпката. А целулита, вярно ли се повлиява благотворно? Я кажи тук тайните. Ами целулита е масни клетки, които са под кожата ни. Да. Съвсем естествено е, когато разградим масните клетки, които са под кожата ни, когато не се храним с твърде много сол, водата и мастите да понамалеят. Сега в природата нито един друг вид не се опитва да се отърве от масните си клетки и ние май отделяме твърде голямо внимание на този естетичен проблем. Аз мисля, че една излъчваща, красива, здрава жена е достатъчно привлекателна и дори да има няколко малки дупчици от задната страна на краката, всички ще й го простят. А чувала съм, че безсънието при хората изчезва за тези, които са го имали при смяната на тази диета. Аз съм един от тези хора. Аз имах толкова силен хиперинсулинизъм и получавах такива хипогликемични кризи по 10, 15, 17 пъти на нощ, че практически никога не спях. Когато отидох при доктор Емилова, не си представях, че това нещо ще се промени, но още от 6-7 ден на плодолечението започнах да спя доста добре. Мисля, че храненето с цялостна растителна храна създава също един добър вътрешен баланс и естествено идва и съня с него. Ще предложиш ли някакви бързи рецепти за вкусно ястие, които можем да приготвяме и да изглежда така добре, както така нареченото нормално хранене? Ами, много е лесно. Изберете подправките, които слагате на храната, която приготвяте с животински продукти, и ги сложете в нещо друго. Ще добиете същия вкус и същия аромат. Например, в кюфтенцата просто добавете лук, магданоз, чубрица и кимьон. Ще ви мириш и ще има същия вкус, както и когато ядете обикновени кюфте. Светла, какво си пожелаваш ти самата? Утре е Световния ден на жените. Пожелавам си свободата да продължавам да следвам собствените си избори. Както до сега, това е най-великата свобода и дано да имаме възможност да я практикуваме в този объркан модерен свят. А на нашите зрители какви са твоите пожелания? На зрителите и на жените пожелавам да спрат да опитват и просто да направят това, което е най-добре за тях. Научихме много, много неща. Благодарим ти за твоето гостуване при нас, Пътеки. Благодаря и аз. Интересен е фактът, че преди години вегетарианството и веганството бяха разглеждани като опасни за здравето хранителни режими, докато в днешно време все повече и повече хора признават, че са изключително здравословни. И докато вегетарианците някак си бяха приемани от обществото, то веганите бяха описвани като не особено забавни индивиди, които ядат основно кафяв ориз и пият зелен чай. В днешно време да не ядеш месо и животински продукти е модерно в добрия смисъл на думата, а не странно. Време е за рубриката на Албена Атанасова «Йога, познание и начин на живот». Да видим какво ще ни каже екологът веган Веселин Станков. Добро утро! Да си веган в последно време е на мода. Веганството е част от манията по еко и биопроизводство, по грижата за здравето, по опитите за връщане към природата.
Днес, по повод многото писма, които ни изпращате, направихме интервю с екологът Веселин Станков, който от дълги години се храни изключително и само с растителни храни. Какво е най-важното, което да знаем за този начин на хранене, ще ви каже самият той. За мен лично, от всичко това, което съм прочел до момента, вече 12 години се храня изцяло с растителна храна, наистина екологията започва на трапезата. Не мисля, че има навик, който лесно може да бъде изкоренен. Независимо какъв е той. Той и цигарите трудно се отказват. Някои хора трудно се отказват от алкохол. Идеята е, което е мотивирало да го направиш. При мен се получи доста естествено. Екологията си е на моето сърце. Така, най-любимата наука. И в момента, в който изгледах един филм Earthlings, се наричаше Земляни, документален филм, потресаващ. Мисля, че беше преди 13-14 години вече. Всъщност, отказ от месо и последствие от животински продукти настъпи съвсем естествено. И понеже нямаше това насилие на мен, върху мен, може би до ден днешен това е устойчив начин на живота. Повечето хора усещат, че в момента, в който пред тях стои човек, който води такъв ритъм на живота, той по някакъв начин ще се опита да им го насади, да им го натрапи с една дума. Истината е, че е много трудно и това е едно много голямо изпитание на егото. В момента, в който видиш, че можеш да се чувстваш прекрасно без животински продукти, че дори и по-добре от преди, и в същото време това е изключително адекватно като отношение към околната среда и към животните най-вече. Най-големият замислител на планетата е животновътството при всички положения. Най-много ресурси отиват в тази посока, много често безмислено. Ето тогава цялата ти душа иска да изкрещи на всички, че може и по-добре и то е много лесно. Обаче, за съжаление, хората не обичаме някой да ни навлиза агресивно в личното пространство. Българският народ има една страхотна поговорка. Насила хубост не става. Най-голямото изпитание в този момент е да можеш да показваш просто работещ модел и да оставиш хората сами да потърсят нещо подобно, показвайки това, което трябва, според мен поне. Когато минем на растителна основа, основното количество храна, което ядем от цялостни непреработени растителни храни, ние вече наистина мирогледани се повлиява в посока, която е много по, как да кажа, приемаща веганите. Такива като мен, които на 100% са изключили животинските храни от менюто си. И затова смятам, че много вегани правят грешката, опитвайки се да накарат хората директно да преминат към такъв стил на живот. Някъде бях чел, че професор Христо Вакарелски ни е нарекал най-вегетарианския народ на Балканите. На нас това ни е в кръвта. Те и постите са почти 2/3 от годината. Така че не е толкова трудно, ако излезем от тази матрица на консуматорството, съжалявам, в момента просто демонстрираме една, ще прозвучи малко агресивно може би, но една посткомунистическа банкетна култура. Всяка сутрин ни пълнят почтите с едни обещания за евтини банкети и ние сме в една безумна матрица в момента, която на момент имам чувство, че до такава степен се е разраснала, че повечето хора, в смисъл нивото им на щастие, по-скоро на удоволствие, което изпитват, зависи от това какво са изконсумирали. А наистина, когато преминеш на такъв стил на живот, искаш, не искаш, започваш да си даваш сметка какъв ефект има от твоите действия за околния свят, хората, природата. Нека не звучи много отнесено, но е точно така. Когато хората вземат решение относно нещо толкова съществено, като вида на храната, която ще консумират, е задължително да са информирани за ползите от нея, защото най-ценното е здравето, а стъпките да го съхраним можем да изберем самите ние. Това беше първата част от интервюто с Веселин Станков.
Продължението на интервюто ще видите следващата неделя в рубриката ни Йога познание и начин на живот. Бъдете здрави и до скоро! За вегетарианците и веганите пътуването в другата страна може да се окаже доста възпрепятстващо разнообразното хранене. Хубавите новини са, че безместното хранене става все по-популярно в световен мащаб. Вижте кои са 8-те най-популярни дестинации за веганите и вегетарианците. Лондон е обявен за най-добрия за веганите град в света. Градът има най-много вегетариански и вегански ресторанти, като се разглеждат повече от 180 държави. Топ 10 на класацията се определя от броя на веганските ресторанти и цялостното впечатление за приветливостта към веганите на всеки град. В момента Лондон има 152 вегетариански ресторанта. Ню Йорк, САЩ. Страната прави всичко възможно, за да се намали консумацията на месо и по този начин по-малко хора да страдат от диабет, рак и сърдечно-съдови заболявания. Доста частни инвеститори влагат милиони в вегански начинания, като Бил Гейтс, например. Също така статистиката показва, че цели 36% от американците купуват алтернативни на месото продукти от време на време. Берлин, Германия. Въпреки, че страната е известна със своите вурстове, към днешна дата има над 7 милиона вегетарианци, а търсенето на растителни продукти нараства с всеки изминал ден. Дори на Октоберфест има все повече и повече вегански версии на традиционните наденички. Също така Германия е страната, в която беше създадена първата напълно веганска верига супермаркети, наречена Vegans. Индия. Страната е известна със своето вегетарианство, като през последните години тенденцията продължава да върви нагоре. Индийският град Палитана стана първият изцяло вегетариански град в света, след като със закон забраниха производството и продажбата на месо и яйца. Тел Авив, Израел. Към момента това е абсолютната веган столица на света. През последната година броят на веганите тук е нараснал драстично. Швеция. Това е една от малкото държави, в която има такса месо. И явно това действа мотивиращо на населението, защото 10% от тях определят себе си като вегетарианци или вегани. Прага, Чехия. Тук любителите на кнедли са в пъти повече от хората, които обичат да консумират месо. Испания. Това е страната, в която все повече и повече хора сменят хранителния си режим на вегетариански или вегански. Въпреки, че испанците са известни с любовта си към месото, през последните няколко години в страната се появяват и много нови вегетариански ресторанти. България, София и Пловдив. В родината ни веган и вегетарианските ресторанти никнат като гъби след дъжд. В началото търсенето и посещението е повече от чужденците туристи, но все повече българи обичат да посещават тези места, където дори ние се изненадваме колко вкусни и разнообразни могат да бъдат растителните ястия. Мога само да се радвам, че и България вече е избор за дестинация от хората, които обичат ястия от растителни продукти. Тук в родината наистина всичко е вкусно, а и все още можем да се похвалим с плодове и зеленчуци, които се отглеждат така, както и нашите баби са го правили. Хубавото е, че все повече хора започват да живеят по-здравословно, а това означава и по-радостно. Утре е Световният ден на жените и Денят на майката. Да си пожелаем здраве, обич, повече кураж и воля, като нашата гостенка днес, супер Светла. Това беше всичко от Пътеки за днес. Очаквайте ни отново следващата неделна сутрин, когато гост при нас ще бъде Зорница Гюрова, за да ни разкаже, що е то метафизична анатомия и лесно ли е да се променяме към по-добро. Животът ни е даден, за да го живеем в радост.